Сократ е казал на своите ученици: всяка сутрин се поглеждайте в огледалото и ако сте красиви, да поясним, според вас, бъдете достойни за красотата си. Ако сте грозни, според вас, това го казвам с кобички, с добро поведение прикрийте. Тук въведохме понятието, ако сте красиви, скоби според вас, и ако сте грозни, според вас, това са неща, които вие самостоятелно вземате като решение, но обърнете внимание, че и в двата случая от вас се изисква да бъдете добронамерени, да държите достойно, да се държите като умни хора и да се държите като хора с талант. Така че тези думи на Сократ ги приемете като нещо, което всеки един от нас трябва да поднесе към близките си, към приятелите си, към колегите си, за да може да общуването да бъде на максимално високо ниво. Изграждане на образи, продукти, търговски марки, пораждащи доверие, емоции и удовлетвореност. Ще направим няколко пояснения, т.е. в рамките на няколко слайда ще ви разясня как трябва да се правят, как трябва да се изграждат образи. Имайте в предвид, че образите могат да бъдат с помощта на думи, могат да бъдат с помощта на изображение или да бъдат смесени, т.е. да има и думи, да има и образи. Така че, когато изграждаме стойностна визия с адекватни послания към аудиторията, събуждащи възприятия, емоции и размисъл. Т.е. никога не трябва да се изправяме пред някаква аудитория, без да сме наясно какво ще постигнем, какво ще им предложим. Не можем изобщо да застанем пред хората и да говорим нещо, което е интересно само на нас. Дори да е така, трябва така да направим, че хората да се заслушат с думите ни, да разберат онези образи, които искаме да им покажем и да направим така, че да предизвикаме в тях емоции и размисли. Търси и създавай впечатляващи образи, защото те влизат и остават трайно в човешкото съзнание. Такива са и образите, създадени по звездния модел. Използвай адекватно на визията семантика. Ще поясним, че семантика това е значение, което съдържа един образ. Така че адекватната визия на семантиката означава да има творбата да има своя версия, своя история или сага. Творбата да бъде символна и иконична под формата на икони. Творбата да има ценности и достоинства. Освоявай и прилагай творчески езиците на информационната семантика. Въвеждай необходимостта и достатъчната информация в новосъздадената творба. Информация от различно естество, необходима за разбиране на функцията, предназначението и структурата. Много често, когато обяснявате нещо, може да бъде творба, може да бъде някакво транспортно средство, може да бъде някакъв механизъм, може да бъде някаква мебел, може да бъде някаква идея, ще трябва да знаете, че всички неща около нас имат функция, имат и структура. Функцията е за това, за което са предназначени, а структурата е как е изпълнена самата система и по какъв начин тя решава проблемите. Информацията да е интересна и поучителна за изграждане на близост с аудиторията. Информацията да е определена и насочена, а не с размити категории. Информацията да обещава качество, респективно да способства за постигане на високо творческо ниво на разработката или творбата. Изграждай и обогатявай езиковата си култура. Гради образи на думите и мисълта. Комбинирай визуалното изображение и словесен израз, носещ допълващ или усилващ образ на думите и мисълта. Използвай символния заряд на образите. Придавай на творбите си специфични характеристики, да носят композиционни достоинства, да бъдат обгърнати загадъчност, мечтание, да има в тях изненади, митове, поднасяйте емоции и вдъхновение, да пораждат чувственост и емоционален отклик, които да въздействат върху петте човешки сетива – слух, зрение,
мирис, допир и вкус. Да пораждат близост чрез обвързаност, съпричастност и страст. Манипулирай аудиторията си. Сега тук ще отворя една малка скоба и ще кажа, че по принцип положителната манипулация, манипулацията с цел постигане на успех и вашия, и на аудиторията, е нещо положително, а не да се опитваме да манипулираме и аудиторията, и хората около нас с цел извличане на облаги. Така че да поясним какво разбираме под манипулирай аудиторията. Създавай привлекателни интриги. Отприщвай, откривай емоции, създавай емоции, въвеждай асоциации и метафори. Доведи хората до удовлетвореност. Когато създавате тази манипулация, нека накрая хората да останат доволни от това, което сте им предложили. Нека творбата говори сама за себе си, за самото творчество, креативността и професионализма на автора си. Да се ангажира аудиторията, зрителя и потребителя. Да се откриват нови светове, нови идеи, нови гледни точки. Да разказва съдържателно и смислено. Една картина струва повече от 1000 думи. Ако разгледаме всички тези изображения, по принцип оригиналната презентация отваряше картинките една под друга, но нека да започнем така, отгоре в ляво. Виждаме някакви образи. Те са толкова абстрактни, и тук поставяме думата абстракция и я повтаряме няколко пъти по-късно, виждаме изображения, които са подвластни на някаква тема, но в самото начало не разбираме дали тази илюстрация или този образ е точно този, каквото сме си помислили. Но вървейки от ляво надясно по първия ред, започваме да откриваме един образ, който като дума можем да кажем. Всички тези изображения са свързани с жената. Виждате, че има изображения, които представят жената като образ, който е, да кажем, пеперуда, някаква стилна икона, вървящата жена на предпоследното изображение на първия ред, някакво еротично излъчване, което имаме от голата фигура на жената. И тук ще отворя една скоба, свързана с тънката граница между еротика и порнография. Трябва да знаете, че за всеки един от вас границата се намира на различни места. И всеки един от вас трябва да открие тази граница, защото ако се насочите да работите с еротиката, с голото тяло, било то мъжко или женско, трябва да познавате къде е границата, вашата граница, и да не доведе до това, вие да си мислите, че правите еротика, да се оказва, че правите порнография. Това се отнася не само за вашите действия като хора, изобразяващи човешки тела, човекът, а може да го правите и с други предмети и да вкарвате, да се опитвате да вкарвате някаква сексапилност, някаква еротичност и така нататък. Помнете, че ако не знаете къде е границата, по-добре не се занимавайте с тези неща. И така, вървейки изображение по изображение, започваме да виждаме все по-ясни образи на определени места. На други места виждаме отдалечаване. Примерно, тук се открива жената. Тук виждаме вече образ и някакви елементи, които създават в нас някакви усещания. Отново образ, който не е съвсем ясен. И вече на следващия слайд започваме жената да я виждаме все по-ясна и по-ясна и по-ясна. Като може да кажем, че ако разгледаме някаква тема, може да бъде свързана с предмети от бита ни, може да бъде свързано с хора, може да бъде свързано с изкуство и така нататък, можем да кажем, че изображенията могат да бъдат подбрани по начин, по който да стигнем от много ясни изображения, преминем през примерно стилистично изобразяване или чрез някакви графични знаци да изобразяваме образите, то тогава можем да въведем следните понятия. Там, където ние разбираме какво виждаме, примерно ето на тези последните три изображения, разбираме, че виждаме образа на жена,
разбираме веднага, че е жена, още в момента, в който я видим, ще казваме, че това са, говорим за културна форма. Културната форма е онова нещо, което ние го виждаме и го разпознаваме. Може да бъде молив, може да бъде химикал, може да бъде автомобил, може да бъде телефон, но в момента, в който го видим, ние разбираме, че това изображение е културна форма и ни е изключително ясно. Няма нужда да се пояснява. Но когато видим изображения, които само усещаме, в които усещаме някакъв образ, ето тук, тук или тук, или на предходния слайд, ще говорим за абстрактни изображения. Абстрактното изображение може да стигне до там, че дори да не открием образа, който коментираме, примерно в случая жена, въпреки че при подбора на тези изображения аз съм се стремял навсякъде образът на жена или да се загатва, или да я видим, тогава ще говорим за абстрактни изображения или ще говорим за трети вид изображения, които ще наричаме графично-символни. Графично-символните изображения са свързани с графика и с символи. Ето тук виждаме някакъв символ. Единствено някои елементи, които са свързани с жената, показват, че това е ходеща жена. Така че въвеждаме три групи от изображения. И това се отнася за всяка една област, в която желаем да приложим тази класификация на изображения. Нека да кажем няколко думи за самите образи. Ако погледнете всички тези картинки или тези четири картинки, веднага ще разпознаете за какво се отнасят. Те не поставят никакви въпроси пред вашето съзнание. То веднага разпознава изображението. Да, има емоция, откривате някои спомени възникват, ако обичате, ако имате домашен любимец, веднага ще разпознаете в котито вашия любимец, ще кажете да, но моят е бял, шарен и така нататък. Това са някакви водопади, ще се сетите за някакво преживяване около водопади, образ на полугола жена, някакво изображение, което виждаме в далечината. То тогава ще говорим за тези образи като културна форма или К-форма. И тя се възприема и се анализира от лявото ни полукълбо. И това е свързано с логиката и познаването на образите. На следващото изображение ще говорим за абстрактни форми. Абстрактната форма е свързана с дясното полукълбо, с интуицията. Дори в случаи ще има, когато едно изображение, когато го видим самостоятелно, ако не е в някаква група, всеки един от нас, примерно, би тълкувал това изображение по свой собствен начин. Някои биха го отнесли към приказки, други биха го отнесли към, примерно, биха открили ето този демон, биха открили някакво човешко тяло, биха открили и други елементи. Също се отнася за всяко едно от тези изображения. Тоест, всеки от нас има и възможността, и правото да тълкува тези форми, тези изображения по начин, по който неговото съзнание ги възприема и неговото възпитание. И стигаме до третата форма, която ще наричаме геометрично-символна. Тя се дели на два отделни елемента, или геометрична форма, или символна форма. Като символите са неща, които ние сме примерно буквите, цифрите, ето това е буквата М, веднага разбираме, че е буквата М. Фактически тези елементи ще говорим за символи, а ето тези фигури, които имаме из образи, ще говорим за геометрични форми, но те са една обща част и тяхното генериране, тяхното възприемане е свързано с работата и на лявото, и на дясното полукълбо. Говорим за логика, говорим за интуиция. Ще кажем, че като дизайнери вие ще бъдете обучавани да правите такива образи с цел създаване на фирмени знаци, лога, запазени знаци, елементи, които пиктограми, неща, които биха накарали другите хора, виждайки някакъв образ, да го отнесат към някакво събитие, някаква фирма, институция и така нататък. Ето и други такива елементи, които са свързани с геометрично-символната форма. Съответно, откриваме някакви елементи, символи, които ни карат да мислим в определена посока.
Образите могат да бъдат свързани и с думи. Примерно, оказва се, че ако прочетете внимателно Библията, ще откриете, че в нея има множество символи, като те могат да бъдат разделени в 4 групи. Примерно, одушевени обекти, неодушевени обекти, явление, процес, съдействие или качество, количество. Като одушевените обекти могат да бъдат глава, лице, око, устни, уста, ръка, Адам, Ева, майка, баща, син, бряг, посланник, лъв, звяр, змия, черви, плът, кръв, рана. Неодушевените могат да бъдат бисер, вавилон, вода, вълни, вино, врата, дим, дом, земя, книга, ключ, колело и така нататък. Явлението, което може да бъде, или процеса, който е възникнал, случката, която е протекла, Армагедон, бездна, зора, ден, нощ, трус, юбилей, светлина, потоп, падение, величие и така нататък. Когато говорим за количество и качество, може да говорим за бяло, синьо, червено, 3, 4, 6, 7, 3 шестици, хиляди, четвъртит, тъмен, хищен. Фактически това всичко е изведено от Библията. Но да погледнем и семантика на символа в поезията на балканските славяни, България, сръбска, хърватска и словенска. Това е направено от госпожа Албена Иванова, като тя открива 23 елемента, които съществуват като някаква словесна комбинаторика. Примерно, предизвикателство на символа, образа на душата, тъмнината и светлината, творби, програмни манифести, странна красота, страданието, лексимата символ, мистика, сънища, видения, огледалото, кивота, смислите на псалом и хим, корабът и лодката, пустинята, стената, лабиринтът, гората, Пиеро, безпощадието, бащината къща, в контекста на символизма, родната, символизма или антисимволизма, цветовете. Така че можем да говорим за някаква систематизация на визуалните форми и изображения, свързани с символите, или отнесени към геометрично-символната форма, геометрично-символна форма, GS, наклонещата форма, както ние ще наричаме. Така че, да повторим отново, една картина струва повече от 1000 думи. Образи, които нямат тълкуване, ще наричаме абстрактни. Разбирам, не разбирам, харесвам, не харесвам. Мозъкът ни участва активно при създаването и възприемането на образи и форми. Ще си поставим следните задачи. Да обучим мозъка си да твори и да създава видимата част. Развиване на невронната мрежа, обучение на фантазията, въображението и интуицията, невидимата част от нашето съзнание. Управление на преживяванията, емоцията и настроенията. Да направим един мисловен експеримент. Мога да събера огромен брой картини от целия свят, от различни автори, в различен стил, които да подредя в кръг или да ги направя като виртуална изложба по определена логистическа последователност. И сега ще пусна, само за секунда да изляза от целия екран на презентацията, ще споделя екрана си, тъй като съм подготвил едно видео, което искам да ви покажа. Така тръгна. Това видео съм нарекал семантичен кръг. И изображението, което използвах преди малко, ще ви... ще ги покажа, сякаш са направени като картини и са поставени в една изложбена зала. Като на следващия етап ще направим нещо друго, така че следете видеото. Това са изображенията по начина, по който бяха подредени в слайдовете на презентацията ми. Видеото ще върви малко по-бързо. И минаваме от единия край до другия край на тази събрана информация. Тоест преминаваме през културна форма, преминаваме през геометрично символна и стигаме до абстрактната, или тук в нашия случай. Нека да си представим, че това е една кръгла зала и в тази кръгла, само за момент ще направя пауза и леко ще се върна в началото на кръга. Нека да си представим, че можем всички тези картини да ги разположим върху стените на една кръгла зала. То тогава, тръгвайки в тази посока, в която тече видеото, т.е. погледнат отгоре, ще се въртя в посока обратна на часовниковата стрелка. Тук имам изображението на
почти фотографско изображение на млада дама. Тук имам някаква абстракция и се вижда как културната форма, тръгвайки в тази посока, започва да се размива и преминава в геометрично-символна. Ето, минаваме пред геометрична, чиста геометрия на образа. После отиваме към някаква абстракция. Геометричната форма преминава в абстрактно изображение. Откриваме все по-малко геометрия, все повече абстракция и да стигнем до края на клипа. Като можем да кажем, че в средата на този образ ние ще разположим едно изображение, което можем да кажем, че е и геометрично символно, и абстрактно, и имаме в него културна форма. В случая това е изображение, при което имаме някакви елементи, които създават абстракцията. Те са част и от геометричния елемент. И виждаме една дама, която се люлее на люлка някъде си, не на дърво, не на града, а някъде в пространството и така нататък. Сега ще се върна отново към презентацията. Ще минимизирам самата презентация, извинявам се, самото видео и ще продължа нататък. Като ще кажем, че това е една от задачите, които вие ще имате в, имате в семестриалната си задача. Да, това е видеото. Не знам дали ще тръгне тук. Ще се опитам да го пусна, но аз ви го показах преди малко. Така че тук имаме една схема. Тази схема съм ви я предоставил в диска, който ви дадох в началото на семестъра. Тя накратко разказва как ние ще разбираме семантичната информация, как ще я обясняваме, как ще я разполагаме в една фигура, която ще трябва да предложим или да изработим върху лист А3, като казваме, че тя има три основни елемента, които се намират приблизително на 120 градуса един от друг, като в ляво говорим за културна форма, в дясно говорим за абстрактна форма, горе в средата говорим за геометрично-символна. И откъдето и да тръгнем, примерно ако тръгнем от културната форма, посока геометрично-символната, виждате, че имаме няколко прехода, за да стигнем примерно имаме основно културна форма и по-малко геометрично-символна, повече, по-малко намаляваща културна форма и повече геометрично-символна, стигаме до някаква символна форма, съответно стигаме до самата изчистена геометрична форма. Когато се връщаме, започваме отново да имаме преходни изображения, защото се оказва, че геометрично-символната започва да намалява и започва да се увеличава културната форма. Така че, разглеждайки вашите изображения, ще казваме, че когато тръгваме от културната форма към геометрично-символната, все повече намалява културната форма и се увеличава геометрично-символната форма и в обратна посока говорим за увеличаване на културната форма и намаляване на геометрично-символната. Същото се случва, когато от културната форма тръгнем в посока абстрактната форма или от абстрактната форма в посока на културната форма. Така че нещата, които се случват в тези посоки, фактически, когато погледнем изображението, когато погледнем семантичния кръг, който трябва да изградите, ще виждаме, ще откриваме много бързо каква е културната форма. Тя може да се отнася към един обект, но може да бъде и, мисля, че нямате ограничение да използвате и различни обекти, като елементи на културната форма, съответно абстрактната и геометрично символната. Единствено трябва да отговарят, че са точно такива, каквито са описани в тези три по-големи кръга, а преминаването от геометрично символна към абстрактна и обратно трябва да е видимо и да е разбираемо и да може да се проследи в поглед, като в средата ще трябва да поставим форма или изображение, което съдържа в себе си и културна, и абстрактна, и геометрично символна, като едната от тях ще бъде доминираща. По принцип винаги, когато имаме съчетаване на обекти, винаги имаме един доминиращ, някакъв среден и един подчинен. Т.е. никога нямаме равенство в живота и така ще го кажем и при създаването на този семантичен кръг. Тук ще дам няколко примера.
Това е един пример, който е изработен от катедра промишлен дизайн, за да направим демонстрация пред вас. Това са неща, които са правени от ваши колеги. Примерно тук виждате един образ на жена. Тръгваме към някаква абстракция. Преминаваме през човешки фигури, които откриваме. Може да преминем през някакви абстрактни обекти, като роботи и така нататък. И тъй като те не съществуват, т.е. абстрактните форми не съществуват в природата, не могат да бъдат разпознати, те не са естествени елементи. И съответно отиваме към геометрично-символната, започват в абстрактната форма да се появяват геометрични символи, геометрия, символи и така нататък. И обратното, от посока на геометричната форма, отивайки към абстрактната, започваме да получаваме някакви абстрактни елементи, които вълни, замъглявания, изсветлявания и така нататък. И същото нещо се случва при движението от културна форма към, извинявам се, от геометрично символна към културна и обратно от културна форма към геометрично символната. Друг пример, тук вече това е работа на колежката Ралица Ангелова, тя е с факултетен номер 11-2006, т.е. започнала е през 11-та година, дипломира се през 2015-та. Това е нейното виждане за направата на семантичен кръг, съответно предложението и за обекта, който да се намира в центъра. Имаме абстракция, имаме геометрия, имаме и културна форма. Следващия слайд е свързан с предложението на колегата Ивайло Лазаров. При него всички изображения са свързани с темата вълк. Тоест, даже ето тук откривате надписа стилизиране в изкуството. Фактически геометрично символна форма чрез стилизиране, т.е. от някакъв образ каменен, било то или изцяло културна форма, отивате към стилизация, т.е. направата на някакъв, някакъв символ, някакъв геометричен образ и така нататък. Всички тези елементи са свързани, т.е. ако погледнете само абстракцията, има вероятност дори да не откриете в нея основната тема вълка. Тук в случая се вижда, има образ, но това означава, че може да използваме и този образ, и този са абстрактни. Съответно, тръгвайки пък в тази посока, виждаме, че все повече абстракцията отива към геометрия. Той е избрал да покаже два образа като геометрично символни, като геометрия вълка и като символ вълкът от Нозаец Пагари от анимацията. Така че това са различни семантични кръгове. Ето тук един семантичен кръг, който не е оформен като предложението, което ние сме направили или начина, по който ние сме предложили нещата. Тук колежката Ваташка е избрала друг подход, но е описала всеки един елемент, какво представлява. Съответно, може да бъде направено и по този начин. Не е грешно. Никола Пенев, също от випуск 2011 година. И това е неговото предложение за семантичен кръг, свързан с темата тигър. Идеята е да разберете, че можете да представите всяка една тема по различен начин. Може да я представите като културна форма, можете да направите някакъв графичен символ или да направите някаква абстракция. И ефекта върху аудиторията, това може да бъде примерно елемент от някаква книга, може да правите някакви илюстрации за книгата. Могат да бъдат приказки, може да бъде някакъв разказ, може да бъде някакъв роман. Умението да разказвате и умението да предоставяте на аудиторията си образи, които да го впечатлят, да го накарат да се замисли, да пресени той как би направил това изображение, как би го изобразил, какви цветове би ползвал и така нататък, и така нататък. Всички тези неща са свързани с умението да изобразяваме, а в случая се опитваме да си изясним какви видове информация има и тази информация ние ще наричаме семантична информация или информация, която има значение. Фактически думата семантика означава значение.
значение на информацията, на графичната информация, как можем да опишем нещата и така нататък. Фактически, ако се занимавате с дизайн, живота ви ще бъде свързан именно с тези неща. Как се прави, как се правят образи и как тези образи трябва да накарат публиката, аудиторията да бъде накарана да се замисли, да предизвикате в нея чрез метафори някакви чувства и така нататък. Колегата Владимир Тошев, който е малко по-ранен випуск, но пак е в тези години около 2000-та, 2015-та, той е избрал да направи семантичния си кръг, използвайки изкуството на Ешер. Фактически Морис Ериш. Ешер е роден 1898 година и е починал през 1972 година. Има страхотни изображения, невъзможни форми, графики, които впечатляват. Ако желаете, потърсете в интернет името на този художник. Много интересни неща има и тук колегата Тошев се е опитал да ги съчетае, въпреки че сигурно му е било трудно, тъй като Ешер работи преди всичко основно в абстракцията и повече в геометрията, т.е. работи на границата между ето тези два елемента, геометрично-символни и абстрактни образи, но все пак виждате, че се е получило така, добро представяне и съчетаване на информацията. Шеста задача от вашата семестриална или курсовата ви работа е казано да се изпълни художествена равнинна композиция на тема, семантика на визуални образи, смисъл, значение, изображение в картини по аналогия с семантичния кръг, който ви показах преди малко. За целта може да се използват авторски, готови, чужди или компилирани решения, цветни и чернобели. Изпълнението да бъде върху лист, формат А3 или А2. Формат А3 е 2 пъти А4, т.е. тези листи, които използваме за да пишем, или така наречените тетрадки с голям формат са формат А4. А3 е 2 пъти по-голям, а А2 е 2 пъти по-голям от А3 или 4 пъти по-голям от А4. Така че вие ще прецените как да го направите. Ако имаме късмета след 12 май да се виждаме, в моя кабинет имам много предадени курсови работи от ваши колеги от предходните години. Ще ви покажа и техни изображения, и начина по който са ги направили. Единственото, което ви съветвам, когато работите върху, и върху семестриалната си задача, тази от 6-та от курсовата ви работа, да не изпадате в състоянието да я направите, да отпечатате и след това да ми я покажете, защото ако имате грешки в изобразяването, те ще много често ще са незначителни, примерно не сте избрали правилната картина, не сте подредили добре нещата, с малко разместване бихте могли да стигнете до перфектното решение, но вие няма да го споделите с мен, аз няма да ви направя препоръките и когато дойдете да предавате, ще го приема, но това ще доведе до намаляване, минимално намаляване на оценката ви. И ако имате множество неточности, ако трябва да ви напиша за работата отличен, ще ми се наложи да намаля с една единица. Ще кажем няколко думи за стайлинговите форми. Фактически това са всички форми, които могат да бъдат открити в обектите, в предметите, в скулптурите, в всичко, което е около нас, като някакви мебели, като части от интериора, части от екстериора и така нататък. Ще казваме, че те са общо 5 групи. Съндъкообразни или паралелепипеди, т.е. обекти, които много често откриваме в дома си. Това могат да бъдат маси, могат да бъдат шкафове и така нататък. Говорим за конусообразни, т.е. имат доминиращо заострене или са остри. Стъпалообразни, това са всички онези елементи, които могат да бъдат отнесени към стъпала, изкачване и така нататък.
обектите или формите могат да бъдат остри и меки, като заострените и меките в различни случаи, в различни ситуации ще изпълняват своята роля, ще бъдат модни, ще бъдат интересни, ще бъдат така, търсени от аудиторията. Ще говорим за пластични и обтекаеми форми. Ще кажем само, че съществуват. Те ще ви бъдат разяснили. Част от тях сте започнали да ги разясни, да коментирате с колегата Гунев по форуми Граждане 2. Други ще бъдат изяснени на по-късен етап. Ще ги коментирате и в теория на композицията през следващия семестър с доцент Дойчинов. Така че тук само ги споменаваме. И ще кажем няколко думи за нещата, които ще коментираме в следващата лекция. Инкорпориране. Инкорпориране, това е да намери всеки един от нас своето място. Първо да открие какво го интересува. Да открие хората, които могат да му помогнат. Хората, които могат да ви помогнат по-точно, са така наречените, те са грубо казано три групи. Първата група, това са менторите, втората група са партньорите и третата група са, да ги наречем, клиентите или хората, които ще, на които ще предоставите вашите продукти. За вас ценни са първите две групи, но в процеса на обучение вие ще бъдете обучавани да насочвате вниманието и към третата група, т.е. хората, за които ще работите. Но нека да кажа първо няколко думи за менторите. Това са хора с опит, по-възрастни от вас и обикновено вие ще трябва да си изберете своя ментор. Това е човекът, институцията, хората, от които искате да се учите. Много често вие ще направите един човек ментор. Тоест, когато вие прецените, че даден човек може да ви предложи помощ, информация и така нататък, вие ще трябва да откриете такива ментори. Като за различни ваши проекти, може да имате различни ментори, може да имате някакъв човек, който да ви дава съвети, може да бъде ваш бив учител, настоящ учител, може да бъде човек, за който сте чели, може да бъде човек, който не познавате, но примерно знаете за него, прочели сте нещо, познавате го като професионалист и искате да бъдете част от неговото обкръжение, тогава вие ще трябва да търсите начин да стигнете до този човек. Ще трябва да му пишете, ще трябва да потърсите среща с него, ще трябва да се интересувате от нещата, които той прави, ще трябва да го разпитвате за това, което прави. Много често нещата, които менторите могат да ви предложат, трябва да бъдат неща, които той е професионалист в тази област и съответно да ви помогне, за да се развивате. Т.е. вашия ментор трябва да ви води в професия или област на професията, в която вие имате интерес. Втората група, това са вашите партньори. Партньорите все още вие не може да прецените кой човек може да бъде да ви бъде партньор. Обикновено това са хора, които са на вашата възраст или близка на вашата възраст, но има и изключения. Това са хора, които са с вашите интереси, но и в тази ситуация има допускат се отклонения. Партньорите трябва да ги откриете, за да знаете с кои хора може да работите. Трябва да се стремите да работите в група с тези хора. Без да коментираме дали сте лидер или не сте лидер, дали сте само човек, който може да се занимава професионално в дадена област, а съвсем други хора да са нашите лидери, то ние трябва да откриваме нашите партньори, т.е. хората, с които можем да работим. Това могат да бъдат хора, които в момента сте са студенти, могат да бъдат хора, с които сте били съученици, хора, с които сте израснали от квартала, от които са ви съседи, могат да бъдат хора, които все още не сте срещнали, но вие ще знаете какво те трябва да ви поднесат или
фактически с какво те трябва да ви допълнят. Ще говорим в следващата лекция за нива на диалог на семантичната информация. Ще кажем, че когато трябва да споделите информация с вашата аудитория, вие ще имате различни ситуации. Ще имате ситуации, в които няма да може да говорите с хората. Ще имате ситуации, в които вие ще може да поднесете тази информация, но ще ви кажат, подгответе много кратка презентация в рамките на 1-2 страници. Може да имате възможност да изнесете цяла лекция в рамките на часове. Може да говорите с аудиторията или с отделни лица много дълго време и да имате възможност да им разкажете абсолютно всичко за вашата идея. Но може да имате и друга ситуация, в която вие да попаднете на място, където чрез поднасяне на информация към аудиторията да накарате тази аудитория да се замисли и да започне да предизвиквате в аудиторията си чувства. Тоест, ще говорим за различните нива на диалог, ще кажем как ще ги разделяме и фактически нивата на диалог са част от вашата семестриална работа, но тя е задача, в която ще разгледаме следващата седмица, така че аз няма да я коментирам на този етап. Ще говорим за предизвикване на емоции и мисловност. Това са две неща, които са част от човешката същност. Ако си спомните, говорихме за сетивност, емоционалност и мисловност. Това са трите състояния, които притежава всеки един човек. И най-важното, умението да предизвикваме емоции и мисловност в другите хора, ще ни помогне да представим своите идеи, да представим своята същност, да ги спечелваме на своя страна и тези хора да могат по някакъв начин да ни бъдат полезни като ментори, като партньори или като клиенти. Ще говорим за евристична систематизация на контрастите в изкуството, композицията и дизайна. Ще говорим за техниката белене на глава лук. Какво мога да кажа на този етап, без да сме навлезли в самата техника? Ами, ако разгледате лука като продукт, ще установите, че той отговаря на определени условия. Има определени болести, има определено съдържание. Оказва се, че лукът има точно определен. Т.е. всички глави лук имат определен брой слоеве, имат ципи между тях. Някои от луковите нали, като продукт оказват влияние при готвене. Но ние ще разглеждаме тази техника не точно буквално белене на глава лук, а начина по който трябва да подхождаме, когато решаваме проблеми. Тоест ще използваме тази техника при решаването на проблеми. Ще говорим за нива на компетентност. Нивата на компетентност са неща, които ние ще имаме в своята личност, като в някои области ние ще бъдем на, да кажем, на единия тип компетентност. Ще говорим за основно за три типа. Широка компетентност, специализирана компетентност или специална компетентност и конкретна компетентност. Като за определени теми ние ще имаме широка компетентност, други теми ще имаме специална компетентност и най-грубо казано, широката компетентност се придобива с образованието или с натрупването на трудова дейност, т.е. по време на работа натрупваме трудови умения. Това е свързано с широката компетентност, когато натрупваме повече опит, когато завършим, да кажем, висшето си образование, ние ще можем да минем в някаква област, да кажем, на дизайна с специална компетентност, т.е. ще бъдем много специални в област, която сме си избрали, да кажем, интериорен дизайн, транспортен дизайн, графичен дизайн, уеб дизайн и така нататък. И в един момент ще се окажем конкретно компетентни в някаква област, в която всеки един от нас ще може да прецени, че по тази тема или никой не работи, или работи не повече от половин дозина хора. Тоест, както преди години професор Лоев се изказа следната мисъл: уважаеми колега, не се притеснявайте, от този проблем разбираме аз, вие и трима-четирима професори в Германия.
Така че, когато достигнете и разберете какви са тези нива на компетентност, процеса на вашето преминаване през зрелостта, след това отивайки в по-късния етап на вашия житейски път, вие ще придобивате и широка компетентност по определени теми, и специална компетентност в някакви области, и конкретна компетентност в точно определена област. Така че, благодаря за вниманието. В края на лекцията или на тази презентация има литературата, която съм използвал, така че може да се запознаете с нея. Връщаме се в приложението, в което бяхме. Виждам, че са се включили и други колеги. Ще спра записа на лекцията и ще преминем към приключване на днешното ни занятие, но преди това ще се поговорим.